Патрик Габриел Галчев прави всичко възможно да не изпълни тъча. Като е хвърлена Йоан Зи. Не позабави подновяването Кристиан Димитров. До края се очаква да играе Хоакин Фернандес, освен ако не стане жертва. Тази двойка ще бъде налична и сега. Аут или корнер? Аут. Разбира се, има и други опции. Да бъде заменен някой от фланговите футболисти и Елджи Мили да отиде като крило. Иван Мичев се опитва да задържи Асен Чандъров, не успя да го спре. Лъгови удар изпълнен с левия крак. Келиан Вандеркап знаеше, че топката отива аут и остави да излезе. Латомир Загоч се обърна към Зедор, центрира. Хоакин Фернандес изби, Асими Фадига. Грубо влизане от Асими Фадига. Изгонен в първия матч между двата отбора беше Фадига. Топката е отбита от футболист в синьо. Воле, което отива в краката на футболист на Славия след избиването на Пламен Андреев. Роберто Райчев отиграва с глава. Роберто Райчев не намира се отборник. Марин Петков, контратака за Левски. Много уморен е Марин Петков. След които наставника на столичани преди броени часове потвърди, че Левски е в игрова криза, която постепенно се превърни в кадрова такава. Сега обаче точно столичани обстрелваха вратата, пазена от Иван Дюгеров. Смел и Сабе фаулиран от Хоакин Фернандес. Закъснели действия от страна на централния защитник на сините. Чисто му бе отнета топката, все пак той продължи да се бори за нея. Хоакин Фернандес категоричен във въздуха пред погледа на Исмаил Иса. 45 минути и да демонстрират същото ниво на футбол, каквото виждаме от страна на феновете като подкрепа. Кардиньо. Клони към Марин Петков. Поглеждайки към гостуващия сектор на сините. В още един двубой, в който столичани са толкова масово подкрепени далеч от своя дом.